Господин Спасов, победа с 3 на 0, но сякаш има неприятна новина. Имате ли вече информация какво е състоянието на Тошко Неделев, който бе заменен принудително, има проблеми с коляното? Да, това матч просто остава в сянка с тази контузия, която получи Тошко. Дано да не е нещо, да не е нещо сложно, но трудно може да се направят първи прогнози след толкова бързо. Така че като се върне в България, вече ще минем по-устойни изследвания. Но наистина е неприятна новина за нас и за всички, които обичат Ботев. Ще остане ли с вас на лагера или ще се прибира директ? Не, ще остане с нас. Ние сме още 3 дена на подготовка, така че няма да има проблем. И смятам, че така да е станала по-малката била, ако мога така да кажа, и да може да разчитаме на него за началото на първенството. Иначе мнението ви за мача, какво ви хареса, какво трябва да се подобри? Имаше един футболист, който е на проби. Ще вземете ли решение вече за неговото евентуално привличане или не? Като цяло мача не ми хареса много като качество, но това си имаше и своите причини, защото първо условията за игра бяха отвратителни. Видях, че до последно руският тим не искаше да започне мача заради лошия терен. Получи се нервен, така тут, с повече доноборства матч, като второто поредно така ние използвахме някои добри атаки, отбелязахме 3 гола, но не това е най-важното. Аз мисля, че така вървим по план, съвсем нормално, учетата още са тежки след интензивната работа, която извършваме. Ще търсим своя игрови облик, защото имаме така неща, които наистина трябва да подобряваме. Докато за Андерсон, който се така пренася на проби, той е един 20 годишен бразилец, мисля, че така с някои действия показа, че има много талант, но той е от тези таланти, които не е шлифован, така че ще преценяваме дали така той ще бъде привлечен в отбора. Третото попадение бе на 15-годишния Никола Илиев. Знаем, че той в началото на лагера Турция не бе с вас, бе в Холандия заедно с спортния директор Сен Карасов. Каква е ситуацията около него към момента? Ами най-добре да бъде с главата си, не тялом само тук, а да с главата му така да се му въртат някои трансфери, защото когато, особено около млад играч, започна така да идва такива мисли, трудно може да се концентрира върху най-важното, а то е така да се наложи в отбора на Ботев и да направи мачо и за Ботев. Така че не знам как, по какъв начин се развива неговите искания за трансфер на тези години. Ако ме питате мен, аз съм изключително против това нещо, защото ако трябва да съм откъм виждал, са много по-талантливи играчи от Коко и са успявали, защото са били лоялни, защото са били така реализирали са в отборите, в които са били. И след това има достатъчно време да бъдеш трансфериран, когато наистина направиш име в футбола. Сега повече така се спекулира с неговите качества. Той не е спокоен със сигурност и затова така си има точно тази причина. Но ако ме питате мен, това трябва да се прекрати по най-бързия начин и той така да се концентрира върху това дали иска да стане футболист или да бъде развеждан като панарджийска мечка по Европа, по клубовите, което е доказала практиката, че не е водило добро. Вие разговаряли сте с него, какво е неговото лично желание? Не, аз не искам да разговарям. Когато нещо съм против, аз не разговарям за нещо, което съм против това, което се случва с него. А становището на клубното ръководство? Не мога да кажа, клубното ръководство си има така виждания, които мисля, че се покриват с моите изисквания, но има там винаги между клубното ръководство, футболист и така някой, който мъти главата на Коко. Дано да разбере, че качествата му не са безспорни, той има много да учи в футбола и много да се доказва в футбола, така да истина да има тежест в така с името си в трансферния пазар.